Здравейте! С вас е Емилия Алексиева и днес ще разберем защо повечето хора в България имат затруднения с теглянето на фиатни пари. Отиваме на спот, за да опитаме да изтеглим фиатна валута и тя трябва да е евро или друга фиатна валута. Отиваме на тегляне. Тегляне на криптовалута, предполагам, всички знаят как се прави. Депозиране на фиатни пари също. И депозиране на крипто по същия начин всеки знае. Трудното е теглянето на фиатните пари. Отиваме на тегляне на фиатни пари и избираме валутата. Както казах по-рано, Binance не работи с български лева. Може да изберете една от тези валути, които има в менюто. Аз предпочитам да е евро. По-рано имаше вариант да изтеглим към карта, свързана с нашата банка, но този вариант отпадна. В момента имаме по банков превод. Много от вас питат за SEPA, обърквайки се, че SEPA е име на банка. SEPA е метод за трансфериране на фиатна валута чрез IBAN. Даваме на продължи и излиза съобщение, че трябва да свържим акаунта на банката чрез TrueLayer. Това е една фирма, регистрирана в Литва. Даваме на свързване, но това става за всички държави, описани в това меню. Както виждате, България не е тук. Защо само тези държави? Защото тези държави вече са регулирани от правителството с Binance. Всичко е под контрол. Аз примерно съм в Испания, мога да избера испанска банка и една от тези банки, които ми предлагат. За съжаление в България за момента чрез Binance няма как да се изтеглят пари, фиатни. И затова ви предлагам да си отворите сметка в Wirex. Аз я ползвам много отдавна, още преди Binance дори. wirexapp.com е адреса. Единственият проблем е, че е само на английски. Фирмата е регистрирана в Ирландия, по-рано беше в Естония. Може да се регистрирате. Хубавото тук е, че ви дават физическа карта Wirex, която може да плащате директно на посттерминал. Ако имате дори криптовалута само, независимо в коя държава сте, Wirex автоматично преработва криптовалута в фиатни пари, за да може да бъде извършено плащането. Също така тук има много добри варианти за карти. Освен физическа карта, има и виртуална карта, която може да сложите в Apple Pay и да плащате с нея. Аз съм много доволна от Wirex и пак казвам, след като Binance махнаха картите, за мен остава това единствения вариант. Благодаря ви за вниманието. Ако ви е харесало видеото, моля да ме подкрепите с един лайк и до нови срещи!